Здравейте, аз съм Иван от Повикване и днес ще ви покажа как се импортират контакти в система Повикване. Както видяхте в предното видео, създаването на контакти е изключително лесно. Ако се създават един по един, могат да се модифицират, изтриват, добавят групи и така нататък. Но ако имаме списък с десетки, стотици или хиляди контакти, това става непрактично. Затова най-бързият вариант е да се използва CSV import, като използваме CSV файл, който може да качим в системата. Формата на CSV файла, който системата ще прочете е следния. Имаме име, фамилия, телефонен номер, група, към която контакта ще бъде добавен. Ако няма стойност, няма да бъде добавена група. Ако има стойност, както в случая тук виждаме групата VIP, този контакт ще бъде добавен в групата VIP. И ако групата няма, първо ще бъде създадена. Така че имаме тук две групи VIP и Premium за двата контакта. За целта на това демо ще изтегля шаблон, който може да използваме. Шаблонът е същото, съдържа същия текст и същите примери, които ви показах. Ето ги тук, като това са два custom филда, които са въведени за демото цели. Какво ще направим? Избираме да качим файла, който току-що свалихме. Във вашия случай ще го редактирате, ще добавите вашите контакти. И казваме изпрати. В случая, понеже вече контакти са импортирани, ви показвам какво ще се изпише, ако има проблем. Системата ще каже какъв е точно проблема, за кой ред в файла става въпрос и ще може да изтеглите отчет, който показва какви точно са грешките. Това е изключително полезно отчета, ако имате огромни списъци с потребители, както повечето от нашите клиенти. В този случай просто информативно и за демо целите. Така, за да проверим, че контактите са вътре, ще отидем в групата VIP. Но в нея имаме доста контакти, затова ще потърсим контакта, който е в списъка. Както се вижда, контакта е там. Може да го открием и тук, ако търсим. И ако го редактираме, ще видим, че той е член на група VIP. Това е за сега. Благодаря ви за вниманието.